На 22 юни на Черноморието ще бъде предимно слънчево в следобедните часове с развитие на купеста облачност. Вероятността за валеж е малка. След обяд ще се появи до умерен североизточен вятър. Във Варна минималната температура на въздуха ще е около 19-20 градуса, максималната ще достигне 26. За Бургас, Русе, Шумен и Добрич минималните температури ще са от 15 градуса в Добрич до 19 в Русе и Бургас. За Шумен 16 градуса. Максималните температури ще са най-високи в Русе 31 градуса, в Бургас 27, за Шумен 30 градуса, в Добрич 29. Температурата на морската вода е от 19 до 23 градуса, вълнението на морето ще е 1-2 бала. В петък във Варна ще е слънчево и топло, максималната температура ще достигне 29 градуса. В събота максималната температура ще е още по-висока – 32 градуса, но ще има променлива облачност. В неделя ще е предимно слънчево, а максималната температура ще е около 27-28 градуса.